да представят технификата си. So we are talking about some several strategies to combat to fight the issues of and fight the hidden discrimination against people with sensory disabilities. Some of these strategies are, for example, raising awareness and education, such as promoting public campaigns and school programs. Борбата с скритата дискриминация срещу хора с сензорни увреждания включва мултидисциплинарен подход, който се насочва към нагласите в обществото, законовата рамка и практическите настройки. Има много стратегии, с които можем да се борим с тези проблеми. Например, на първо място, като повишаване осведомеността и образованието чрез насърчаване на публични кампании, с които да повишаваме осведомеността, да обучаваме широката общественост за това какво са сензорните увреждания и да наблягаме на способностите и възможностите на индивидите с такива увреждания. So about the school programs, it's important to integrate disability awareness into school curricula to foster understanding and empathy from young age. Също и в училищните ни програми трябва да интегрираме в училищната програма осведомеността за уврежданията с цел да изградим разбиране и емпатия в най-ранна възраст. The second point can be legislation and policy. So it's important the enforcement of laws, so ensure strict enforcement of existing laws that protect the rights of individuals with disability, such as the Law 104 of 1992 in Italy, that is a comprehensive law designed to provide support and protection for individuals with disability. And this law is in Italy is addressed various aspects of disabilities rights, including social integration, healthcare, education, employment, and accessibility. Another point is the policy development, and it's important to advocate for the development and the implementation of policies that specifically address the needs and rights of people with sensory disabilities. На второ място, законова уредба и политики. Трябва да осигурим стриктно прилагане на съществуващите закони, които защитават правата на индивидите с увреждания, като например закон 104 от 1992 година в Италия. Той е много подробен закон, насочен към защита на хората с увреждания и има най-различни аспекти засегнати в него, като например социалната интеграция, включването на трудовия пазар и достъпността на околната среда. Също така развиване на адекватни политики. Трябва да се застъпваме за установяването и развиването на такива политики, които специфично са адресирани към нуждите и правата на хората с сензорни увреждания. The third point is the workplace inclusion. So the accessibility audits, so encourage campaign to conduct accessibility audits to identify and remove barriers in the workplace. And also the inclusive hiring practice, so promote inclusive hiring
practice and provide incentives for campaigns that employ individuals with sensory disabilities. На трето място, включване в работната среда. На първо място, достъпност. Трябва да окуражаваме фирмите да правят често ревизии на достъпността и да идентифицират и премахват бариерите, които съществуват на работното място, включващи практики при наемане на служители, да промотираме такива практики и да предоставяме инициатива за фирмите да наемат индивиди с сензорни увреждания. Then it's important to invest and promote in the development of assistive technologies that are important for individuals with sensory disability because enhance the independence and the capabilities. And also advocate for universal design principle in public space, website, and products to ensure they are accessible to everyone. So assistive technologies and universal design. На четвърто място, технологиите и достъпността. Помощните технологии, в тях трябва да се инвестира и те да се промотират, защото тяхното развитие увеличава възможността за самостоятелност и за развиване на възможностите на хората с сензорни увреждания. И е важно да се застъпваме за принципи на универсален дизайн в публичните пространства, в онлайн страниците и при продуктите, като това осигурява достъпност за всички. Another important point is advocacy groups and support networks. So bring the support and the collaboration of a group of persons to work towards the right and inclusion of people with sensory disabilities, and also establish peer support networks to provide emotional and practical support to individuals with sensory disabilities. На пето място, изграждане на мрежи за застъпничество и подкрепа. Изграждане на групи за застъпничество с цел тези групи да работят заедно за правата и включването на хората с увреждания и подкрепа от общността или от най-близките, да помогнем да се установят такива групи с цел да се осигури емоционална и практическа подкрепа на индивидите с сензорни увреждания. So healthcare and rehabilitation is another important point. So ensure that healthcare providers receive training on the specific needs of people with sensory disability, and also make health and services and information accessible to individuals with sensory disabilities. Следва здравна грижа и рехабилитация. На първо място обучение на хората, предоставящи здравна грижа, здравните работници, те да получават подходящото обучение върху специфичните нужди и предизвикателства на хората с увреждания и здравните услуги да бъдат достъпни, информацията да бъде достъпна за индивидите с сензорни увреждания, като се използват различни формати, като брайл, жестомимичен език и аудио. Media representations of positive portraits and inclusion in media production. So
so advocate for the inclusion of individuals with sensory disabilities in creation and production of media content. Следва репрезентиране в медиите, позитивно представяне, да продължаваме медиите да изобразяват индивидите с сензорни увреждания по позитивен и прецизен начин, като показват техните постижения и нормализират присъствието им в обществото и включване в продукциите на медията. Застъпваме за включването на хората с сензорни увреждания по време на създаване и продуциране на медийното съдържание. An important fight against discrimination starts from media and how they show their achievements and how they normalize the presence in society of the disability. Много е важно от медиите да се започне това правилно представяне на хората с увреждания. Много е важно как в тях се представят техните постижения и тяхното присъствие в обществото. And then there is the community engagement. So it's important to promote inclusive community programs and that are inclusive and accessible to individuals with all sensory disabilities. And also the training for service providers, so provide training for to better understand and accommodate the needs of people with sensory disability. Следва въвличане на обществото да се разработят обществени програми и събития, които да бъдат достъпни и включващи за индивидите с сензорни увреждания и обучение на хората, предоставящи услуги, да се наблегне на обучение на хората, които предоставят услуги като транспортиране, гостоприемство, с цел много добре да се разберат и да се посрещнат нуждите на хората с увреждания. Also important the research and the data collection, so conduct research to better understand the nature and the extent of it and discrimination, and also use data to inform policy making and program development to effectively address the specific challenges faced by individuals with sensory disabilities. Да се провеждат проучвания с цел по-добре да се вникне в проблемите на скритата дискриминация срещу хората с сензорни увреждания и да се използват тези данни, за да служат като база за създаването на политики и програми, които ефективно да адресират специфичните предизвикателства на хората с увреждания. At least the personal empowerment, so the offer programs that help individuals with the sensory disability develop skill and confidence to advocate for themselves. For example, with the program of orientation and mobility for people with visual disability, and then also create mentorship opportunities. By implementing these strategies, society can move towards a more inclusive and equilibrated environment for all the disabilities, ensuring that either discrimination is addressed and eradicated. Следва личното овластяване, да предложим програми, които хората с увреждания, в които хората с увреждания могат да развият умения и увереност, да бъдат застъпници на самите себе си, да създадем възможности за менторство и наставничество, където хората с сензорни увреждания могат да се свържат с
позитивни ролеви модели и ментори в техните в областите, които ги интересуват. Ако приложим тези стратегии, обществото може да напредне към една по-включваща и етична среда за хората с сензорни увреждания и може да се изкорени скритата дискриминация. Now we want to bring you our experience from our students, our students at the institute. Сега някои от техните курсисти ще споделят своя опит. Игор, говори малко по-близо до микрофона. Buongiorno, sono Susanna. Alla Rittmeyer mi occupo del progetto 3, mi trovo molto bene. Quando cercavo lavoro sono andata tante volte all'ufficio del lavoro e sempre mi hanno detto che per un anno, quando andavo all'ufficio del lavoro, mi hanno sempre detto che non avevano nessun lavoro disponibile per una persona con disabilità fisica. At the Rittmeyer Institute, I worked at the Blind Cafe. I fit in very well and I finally don't feel discriminated against. It happened several times that I tried to look for a job, but I was told that they would not have tasks suitable for my visual disability. В института Rittmeyer работя в кафенето, където работят хора с зрителни затруднения. Там се вписвам много добре и най-сетне не се чувствам подложено на дискриминация, но на няколко пъти ми се случи да търся работа и да ми кажат, че нямат подходящи задачи за мен заради моето зрително увреждане. Aspetta, tenga il microfono. Più vicino a lei, Roberto. Io sono andato con mio padre al distretto polizia e non mi hanno lasciato firmare documento. Come mai? Perché non vedevo. D'accordo, grazie. Prego. Roberto said that I once went to sign documents with my father, and at the office they wouldn't let me sign because, according to them, I had too much. Роберто разказва, че веднъж са отишли с баща му да подписват документи, но служителите не са му позволили да се подписва, защото според тях не е могъл да се справи. Prossimo chi parla? Lirio. Quando ho avuto il portone bianco, la gente pensava male di me. Livio
said that when he started to use the white cane, he felt a little uncomfortable because he was afraid of what people thought of him. About him. About him. Ливио разказва, че когато е започнал да използва белия бастун, се е чувствал малко неудобно, защото се е страхувал какво хората ще се помислят за него. Quando mi muovo da solo mi sento a mio agio e le persone mi trascinano senza darmi indicazioni. I feel discriminated against when I ask for some information to move on my own, and I know how to do, but I get drugged and lose my orientation. Лука споделя, че се чувства подложен на дискриминация, когато потърси информация за това как да се придвижи самостоятелно, което той добре умее, но вместо информация той бива хващан и повличан и губи ориентация. Thank you. There is a comment from Professor Rittmeyer. Аз съм много впечатлен от презентацията на колегите и ги поздравявам. Professor Rodolphe is very impressed by your presentation and he wants to congratulate you. Искам да отбележа, че Саламанската декларация от 1994 година регламентира, че медиите са длъжни да отразяват не само проблемите и минусите, а и постиженията в областта на обучението и рехабилитацията на хората с увреждания в отделните страни. I want to note that the Salaman Declaration from 1994 recommends that the media represents not only problems and challenges, but also the achievements of the education and rehabilitation for people with disabilities. В България ние имаме също такъв сериозен проблем. Медиите обикновено отразяват само проблемите, само скандалите и много малко, само имаме отделни рубрики, които засягат нашите постижения. In Bulgaria, we have the same problem. The media only represents scandals, the problems, and very little, and only in specialized editions, we see representation of our achievements. Искам да засегна и още един проблем. Тук не се говори, но той съществува. Основното нещо, основният фактор, от който проистича дискриминацията, това са ниските очаквания на обществото. I also want to mention another problem for discrimination, which was not mentioned here. A very important factor for discrimination is the lower expectations of society. Тук също така не сме засегнали въпроса за така наречената reverse discrimination, обратната дискриминация. We also haven't mentioned the problem of reverse discrimination. Ние в университетското обучение имаме такъв проблем. There is a problem with reverse discrimination at university education. Студентите с увреждания в България нямат добър достъп примерно до електронни средства, до различни съвременни устройства, които да улесняват тяхното обучение. The students in Bulgaria don't have access
to different electronic devices and modern equipment which would facilitate their education. А от друга страна, студентите с увреждания са освободени от такси, когато започват да учат магистратура. But at the same time, students with disabilities don't pay any tax when they start a master's degree. Студентите с увреждания, с зрителни увреждания не си купуват учебници, защото те им се доставят по един безплатен начин. Students with visual disabilities don't have to buy textbooks because the textbooks are provided for them for free. И виждаш, студенти казват, ама защо? И те са студенти като нас. Значи нашето обучение струва много по-скъпо от тяхното, нали имаме равни права. And students without disabilities are protesting because they think they should have equal rights. They think students with disabilities are also students like everybody else. Много по-важно според мен те да получават по лесен начин електронни устройства, а да си плащат магистратурата. Това е по-справедливо. I think it's more fair that they have easier access to electronic devices, but they pay for the master's degree. И накрая още един малък въпрос. And a little question. В българските банки всеки клиент е длъжен да си напише собственоръчно собственото и фамилното име. In Bulgaria, in the banks, every customer is obligated to write by hand personally their name, personal name and family name. Аз имам такъв проблем. Чиновниците каза, добре, щом извършвате банкова операция, напишете се собственото и фамилното име. The employees at the bank say to me, okay, you want to make a bank transfer, so you have to write by hand personally your name. Аз си казах, госпожо, мога да се подпиша, но не мога да се напиша собственото и фамилното, защото цял живот съм чел и писал на Брайля. And I said that I can sign, but I can't write my name by hand because all my life I've been using Braille to write. Тя ми каза, вие сте длъжни да го направите това. But she insisted that I am obligated to do that. Тогава аз си казах, а вие можете ли да свирите буги-буги на пиано? Then I replied, can you play boogie boogie on the piano? Тя каза, не мога. Тогава аз защо трябва да мога да се напиша? She said, I can't. And the professor replied, then why should I be obligated to write my name? Thank you so much indeed.